Здравейте, приятели! Сега ще направя едно видео, в което ще бъде за развитие на отношенията, за това какво ще се случи във вашите отношения от тук насетне, за това какви са те в момента. Разбира се, тъй като енергията ще бъде обща, много е важно да се припознаете в първоначалната идентификация. Ако се припознаете поне на 90%, то това означава и, че бъдещата енергия, която ще разгледаме, ще резонира със същия процент. Също така искам в момента да обявя на тези от вас, които биха искали да си запишат лично гледане до края на месец ноември, тъй като това е моят месец, в който аз имам рожден ден, и съм решила да направя промоция на личните четения. Да бъдат на цена от 20 лева. Намалено е с 10, така че можете да се възползвате, като ми пишете на лично съобщение до края на месец ноември. Вече аз в личното съобщение ще ви дам повече информация, ако имате някакви допълнителни въпроси. Да видим сега идентификацията на тези от вас, които в момента попадат на това видео. Какви са вашите отношения? Каква е вашата енергия? Какво очаквате да се случи? Какво желаете? Тук виждаме хора, които може би са семейни, или са хора, които имат някакви желания за едно прекрасно семейство, което да бъде стабилно. Тук има два варианта. Единият вариант е в момента това да става въпрос за любовни отношения, тип любовниците, да бъдете в някакъв избор, въпреки семейството, защото виждаме, че има тук работа по тези отношения, т.е. не са оставени просто така във въздуха, както се казва. Затова според мен не е изцяло семейни отношения. Добре. Втория вариант, който аз тук виждам, е по-скоро отношения, които в момента са още в начало на етапа на започване на някакви по-сериозни отношения, като тук виждаме любовниците. Картата на любовниците, освен любовници, може да означава и, че има много любов, но тя е една такава магическа любов между вас. И вие искате да създадете такова семейство с човека. Това са двата варианта. Ако вие се припознавате в тези варианти, то следващите карти, които ще изтеглям, ще има какво да чуете, ще има в какво да се припознаете и ще има какво да си вземете като съвет, като информация, като нещо, което може да ви предстои. Нека да видим какво ще бъде развитието на вашите отношения до 3 месеца. Този човек, с който сте, може би в момента, има нещо, което ви куца. Някаква тъга, някакво разстояние, някаква липса на комуникация или на разбирателство в този етап. Това е човек, който наистина искате да бъде във вашия живот. Искате да бъде във вашия живот, искате да имате страст, да имате огън с този човек. Също така може да бъде от огън на тези зодии. И отново излиза десятката на пентаклите. Това е най-семейната, истинската карта, защото в тази карта се крие именно това, което всеки един от нас иска. Цялостно семейство, което да бъде много стабилно, да няма тук колебания. Да видим още какво ви предстои с този човек. След трудностите, след многото мисли, след обърканата ситуация, в която сте в момента, излиза ни десятката на жезлите, това ще приключи. Ще приключи тази трудност и тогава ще имате шанс така повече да се изявите в любовта, която имате към този човек. Също така ни излиза карта на смъртта. Ако вие желаете да
да продължат тези отношения, но да продължат към по-сериозните вече отношения, то вие трябва да приключите с нещо от миналото. Пак казвам двата варианта. Единият вариант е, ако имате семейство, за да запазите това семейство, вие трябва да приключите с любовниците, с човека, с когото в момента не вървят нещата, а мислите са ви насочени само там. Тоест, наистина третия фактор. Втория вариант е, ако тези отношения в момента са нови, то това означава, че вие някакви страхове от миналото трябва да приключите, да ги забравите, да не ги пускате в тези отношения и тогава имате шанс да стигнете до семейно съжителство или още нещо по-сериозно с този човек. Да видим съвет за вас. Какъв съвет ще ви дадат картите? Какво да направите в тази ситуация, освен приключването на нещо от миналото? За да се случи и да се сбъдне вашата мечта, трябва да пуснете токсичността. Трябва да пуснете дявола. Трябва да се освободите. Пак просто картите се потвърждават. За да се докоснете още по-силно и доближите до тази звезда, т.е. до вашата мечта, вие тук трябва да се освободите от блокажите, от страховете, от всичко, което в момента ви притеснява. От всичко, което не искате да бъде отново в тези отношения. Не искате тези неща, които са били като проблем в старите ви връзки, да се връщат в тази. Определено тук ще имате нов път. Нещо, което така ще ви даде някакъв знак, че трябва да направите нещо. Трябва да се обучите, трябва да имате хъст, трябва да имате желанието да се борите с тези токсичности, които не излизат. Това е съвета, защото звездата не само, че е карта на бленуванията, на мечтите. Звездата е и карта, която показва, че в момента има някакво много голямо разстояние между вас и това, което наистина трябва да ви се случи. И за да се случи то, съветът е наистина да премахнете токсичността. Най-отдолу на колодата остава The Tower. Кулата. За да избегнете да се разрушат тези отношения, вие трябва да работите. Да работите, да се буквално да се трудите в тези отношения, да не се предавате лесно, колкото и да е трудно, да не повлияват толкова ситуациите, които се случват на тези отношения. Това е човек, който много ви иска. Това е човек, който със сигурност иска и той развитие в тези отношения, но нека да видим неговите чувства, какви са спрямо вас. Тук може да има намесени и деца в тези отношения, но неговите чувства към вас са стабилни. Този човек знае, че е започнал нещо да гради, започнал е да ви показва, но вие в момента се държите така хладно към него. Трябва да му се доверите. Трябва да му се доверите на този човек, колкото и той в момента да показва чувствата си към вас по един така начин, който на вас сякаш не ви е достатъчен. Вие искате още нещо допълнително. Това видях аз по тези карти. Благодаря ви. Ще се радвам, ако искате да се възползвате от промоцията, да ми пишете на лично съобщение. Благодаря ви и до скоро!